Здравейте! Аз съм Нели Дългарова и днес ще поговорим за свойствата на канген водата. Канген водата има 3 много ценни свойства, благодарение на които тя прави така, че човешкото тяло работи в режим на здраве. То успява да се справи с възпалителните процеси, успява да балансира своето pH, успява идеално да се хидратира и детоксикира. Третото свойство на канген водата е, че тя е една преструктурирана вода. Самата дума преструктурирана подсказва, че става въпрос за промяна на структурата. Какво означава това? Чрез процеса на електролиза ние имаме разбиване на големите водни клъстери, които съдържат 15-20 молекули вода, на по-малки, които са само с по 5-6 молекули. Благодарение на това, благодарение на тази структура, водата канген много лесно се абсорбира от човешкото тяло, тя хидратира, чисти на клетъчно ниво. И така, тук сега съм приготвила доматки, с които ще започнем демонстрацията на това свойство. Поставям доматки в 2 чашки и когато ги накиснем с канген и с чешмяна водичка, ще видим какво ще се случи с тях. И след това ще обясним защо се случва. Чери доматки, за да можем след това и да опитаме какви са на вкус. Това е. Ето, готови сме. В едната чаша аз ще налея чешмяна вода, а в другата чаша ще налея от канген водата, която е с най-високото pH 11,5. Това, което ще видим сега, по принцип може да стане и с вода канген с pH 9,5, но тъй като аз искам да стане бързичко, затова използвам най-силно алкалната вода. И така, как ще демонстрираме това свойство? С помощта на едно чайче и 4 чашки. В тези чашки аз ще си налея отново чешмяна вода, през чашка и през чашка канген с 11,5 pH. За какво ни е чайчето? С това чайче ние ще илюстрираме човешка клетка. Когато човек се роди, клетката е ето такава. Идеално чиста. Има един израз – мирише на бебе, нали така? Какво означава това? Това е най-приятната миризма на чисто, на свежо, на здрава плът и така е до известно време, но след известен период, клетката започва да се замърсява, затлачва се, трябва да я почистим и така да видим с коя от тези води ние ще успеем да направим това. По 15 пъти аз ще натопя чайчето във всяка от чашките. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Това беше чешмяна вода. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Канген. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Чешмяна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Къде успяхме да изчистим тази клетка, къде успяхме да я хидратираме добре, в ето тези 2 чашки виждаме, това е канген водата.
Така както водата бързо трябва да навлезе в човешкото тяло, за да го хидратира, така канген водата успя да навлезе бързо в чайчето, с което си представихме наша клетка. Така както водата бързо трябва да изчисти клетките, за да ги детоксикира, да изчисти тялото, това успя да го направи с чайчето, с което илюстрирахме клетката, отново канген водата. Сега искам да покажа и още нещо интересно. Ако аз приемам хранителна добавка, искам от нея да усвоя максимално ценните вещества. А което това са ценните вещества от една добавка. Да видим с коя вода аз ще усвоя повече. Ето, тук в двете чашки имам от тази ценна съставка. В едната чашка аз ще сипя чешмяна вода, а в другата чашка ще сипя канген и какво ще установим? С канген водата, ето, ние бихме могли да усвоим хранителната добавка в максимална степен. Тук нямаме. Когато готвим ориз, ние обикновенно го измиваме. А може и да го накиснем, ако искаме да се сготви по-бързо. И ето аз ще сложа оризче в тези две чашки. Отново ще си сложа в едната чаша чешмяна вода, а в другата чаша ще сипя канген. И сега хайде да сравним двете чашки. Ето тук измивам този ориз. Водата побеля и това не е нищо ново. Това е нишестето от ориза. Какво имам тук? Дали е само бяла водата? Водичката пожълтя. Отгоре можем да забележим един лек мазен филм. Какво е това, което наблюдаваме? Защо е този жълт цвят? Защо е този мазен филм? Това защото в момента с канген водата аз успях да почистя този ориз от вредните химикали, с които той е обработен. Това е първото предимство, когато аз накисвам храната си, я консумирам чиста. И второто предимство в случая е, че този ориз ще ми се свари 3 пъти по-бързо в сравнение с този, накиснат с чешмяна вода. Хайде да видим какво се случи тук с нашите доматки. Това е едната от водите, това е другата вода. За това кратко време вие виждате промяна в цвета на водата. Аз ще покажа още нещо и след това ще обърнем внимание отново на доматките. Заради това, че канген водата е преструктурирана, тя може да бъде използвана и като обезмаслител. Ето тук сега показвам как едно масълце или масло, в случая шарлан, ще се държи с чешмяна вода. Той изплува. И затова, когато човек иска да разтвори мазнина, било при пране, било при почистване, той обикновено купува някакви препарати. Така обаче, ако този човек има канген вода, ето какво прави той с тази вода, която е с pH 11,5. Нашия обезмаслител. С този обезмаслител ние имаме идеално поддържане на дома, без химически препарати. Така можем да си направим и една домашна козметика. Маска за коса, крем за ръце, лосьон за тяло, каквото ние предпочитаме с предпочетено от нас масло. Така,
Хайде да видим доматките. Благодарение отново на преструктурираната канген вода, ние имаме следното. В едната чашка имаме ето такава вода, а в другата чашка имаме ето такава вода. Ако вие сте жадни и ме помолите за вода и аз ви поднеса ето тази, вие вероятно няма да я изпиете, нали? Но ето това всичкото е в нашата храна, без ние да го усещаме. И сега, какъв е вкуса на тези доматки? Заповядайте на презентация, на живо и ще разберете. Вкусът е превъзходен. И това се дължи на третото свойство на канген вода. Тя е преструктурирана с намален воден кластер. Пийте канген вода и бъдете здрави!